Здравейте! Вие сте с вечерния метеорологичен бюлетин на Националния институт по метеорология и хидрология на 14 май. Да погледнем към спътниковата информация. Днес с предимно слънчево време в нашата страна, в следобедните часове, главно над югозападна България, по Старопланинското било и в североизточните райони се разви конвективна облачност, от която преваля краткотраен дъжд, количества на валежите до 10 литра на квадратен метър в отделни райони там. Искам да ви обърна внимание на северните райони на Африка, където от вчера ви разказваме за един циклон с име Инес. В този район той се формира и през следващите дни ще оказва влияние на времето на Балканския полуостров. Отначало с челото си, затова и утре температурите у нас ще са по-високи и в последствие ще донесе и доста валежи на 16 май в нашата страна. Да ви обърна внимание и на северната фронтална система. Малко ще ви разходя по континента. В района на Прибалтика преминава добре изразен студен атмосферен фронт. Той е свързан с циклонална област, която обхваща много райони от източна Европа. Между другото, на спътниковата снимка вече се вижда и как Слънцето започва да залязва и постепенно ще обхване Европа, този залез. Да се обърнем сега към картата, която представя максималните температури в нашата страна днес. Най-ниска остана температурата в Ахтопол, едва 16 градуса, а най-висока в Русе, 23 градуса. В столицата днес дневната температура достигна 18 градуса. Нека да кажем, че отрицателно остана температурата максималната на Мусала, минус 3 градуса. Какво ни очаква през следващото денонощие? Както казахме, ще попаднем в предната част на този циклон, който ще донесе валежи у нас на 16. По тази причина утре температурите ще се повишат. Ако днес те достигнаха до 23 градуса, утре в много райони ще достигат и ще надхвърлят 25 градуса. По-ниски, малко по-ниски ще остават по Черноморското крайбрежие. А сутрешните температури предимно между 4 и 9 градуса. Далеч по-различна ще е обстановката на 16-ти. Още вечерта на 15-ти, т.е. утре и през нощта срещу 16-ти, облачността бързо ще се увеличи и от югозапад ще започнат валежи, които ще обхванат до сутринта страната. Значителни количества очакваме отначало в Западна България, а по-късно през нощта срещу събота в централните райони, главно в Родопската област, а в самия ден събота и на изток. Колко ще са количествата на валежите по числения модел Аладин. Нека да погледнем стойностите, значителни в крайните югозападни райони, в част от централна България, а в събота, както казахме, и на изток. Това са количества, 24-часовите количества валеж до събота сутринта в 8 часа. Ще следим тази обстановка, тъй като тя наистина ще бъде доста интересна в метеорологично отношение и ще донесе значителни количества валеж в много райони от страната. Това е отразено и на седмичната ни диаграма. Ниски температури с малък денонощен ход. Ако минималните са между 9 и 14, дневните в много райони ще остават под 20 градуса, предимно между 13 и 18 градуса. Ще вали в много райони от страната. Валежите ще продължат през нощта срещу събота и в събота. По-късно през деня в събота от запад облачността ще се разкъсва и ще намалява, но все още валежи ще има в източните райони. В неделя доста по-спокойно време, предимно слънчево преди обяд, в следобедните часове с развитие на конвективна облачност и в отделни райони, главно планински, отново ще превали, възможно и да прегърми. Но това няма да бъде основното явление, така както в първата половина от следващата седмица, когато в следобедните часове отново ще имаме гръмотевична дейност. На повече места и по-значителни по количество ще са валежите във вторник, докато в понеделник и в сряда те ще са главно в планинските райони. Това беше всичко от вечерния метеорологичен бюлетин днес. Дежурни синоптици бяха Боряна Маркова, Иван Василев и аз, Анастасия Стойчева. Приятна вечер!